Много е кул даваш само за оператор. По-умря от студ за върличето. Тези чаши обаче не се вижда добре. Трябва да ни бели чаши. Стига толкова. Ще капна, ама на друг път. Тя няма да се тя се щупи си. И това? И трябва ли по-скоро да го отрежеш? Не, трябва. Няма нужда да го снимаш той. Намацаме и можеш да ме избършиш реално. Вау. И да кланим. И сега, докато го отваряш, най-добре е да го разлееш. Нямам балони, май той е само балони. Спомени. Ще стои, бе, пилотиш. Ти не спазваш най-важното правило. Кое? Е да е само на едно място. Кой го е казал това правило? Всички. Кои си тя? Не бър тебе. Много е кул даваш само за оператор. Пречерите. Да, защото ми се месиш нещо да снимам. Никой от тебе. Тръскам да падне. Мама, не снимаш толкова едно и също. Опит на мърз 2. Ето това вече е друго нещо.